Thank you.
тази вечер. За нас е изключително удоволствие да можем да свирим пред вас тази вечершната програма изцяло от френски шансони, но изпълнени в инструментален вариант с кларинет. Искам да ви представя веднага моите приятели, с които свирим винаги с много голямо удоволствие. На контрабаса е Димитър Шанов. На кларинета е Невиян Гемижев. На ударните е Емо Тасев. Надявам се да ви хареса програмата. И сега продължаваме с една пиеса. Песен, която се казва. Продължаваме с Киа де Боа. Това е една песен на Патрик Брюел. Да ви кажа малко за нея. Когато бях на 13 годишна възраст, в Тунис живяхме тогава с майка ми и останалата част от семейството. И тогава Патрик Брюел беше изключително известен певец в Франция. Наистина голям фурор беше. И една от тези, които много ми харесва, направих в инструментален вариант, казва се Киа де Боа.